Хайде, приятели, време е за едно кафенце. На цептер машината. Ето, моята цептер машина, моето цептер удоволствие, резервуарчето съм напълнила. И сега ще ви видите, отварям тук, дето се слага капсулката. Ето я. Растиерото е по-силничко. Ще пия сега едно по-силно, като бяд по-слабичко. На цептер кафенце, капсулки. Купува се кафенцето заедно с машината, после си се докупува, когато се свърши, и се натиска тук. Чуваме звуковия сигнал и веднага тя започва да, в определения момент да действа, да пълни чашката ми с кафенце. Тъй като си има точно определено време, през което да тръгне, и така е фабрично, ето, настроено. Ето вижте как хубаво тече моето кафенце на Ета Димитринка Благоева тире Диди. Намирам се на шосето, точно на Централния общински пазар. Ето там е спирката на автобусите. До входът на заведението за бързо хранене и точно като се влезне в централния вход на пазара, можете да ме откриете. Телефона ми е 0889 89 30 98. Ето сега се издаде звуков сигнал, когато спря кафе машината да работи. Както виждате, и коли минават, тук е много хубаво място и всеки може да ме открие. Погледнете какъв каймак прави кафе машината на Цептер. Цептер е страхотна швейцарска фирма, произвежда продукти за вашето здраве, дом, бит, ежедневие, съдове за готвене, система за пречистване на въздух, системи за пречистване на вода и други, и други, и други много полезни за вас продукти. Тутолуксото е страхотна пропускачка, но сега говорим за машината за кафе. Кафе машината е с страхотно са го измислили, толкова лесничко, страхотна технология, по много добър начин е направено, тъй като става лесно. И даже тук сега ще натисна, за да промия кафе машината, защото трябва да се натисне този бутон за изплакване. Той е тук, то стои като душче. И аз сега ще ви покажа отново как става, защото ако решите да си купите кафе машина, ето тук се освобождава. Ето тук, погледнете, лекичко го прибутвам и то си пада надолу. Ето, долу си пада капсулката в самата, в кутията, която е предвидена за това. Сега затварям и слагам чашката за изплакване, за да ти е за по-дълго време годна машината за кафе на Цептер. Винаги трябва да си изплакваш, мили приятелю, след употреба, тъй като да не остават замърсявания от кафенце, и е необходимо по техническите указания да се изплаква. Ето как започва да тече първо по-тъмна водичка и после тя се избистря. Ето вижте, сега вече е бистра. Аз ще се наслада на моето кафенце, което е със страхотен вкус, уха е чудесно и прекрасно. Чувствам се добре от него.
Ето така. Сега ще си глътна. Страхотно е. Направо прекрасно. Аз го глътнах топличко малко, обаче пък ви показах и демонстрирах. Сега ви пожелавам един хубав, прекрасен ден, хубав четвъртък и бъдете, мили приятели, здрави, здрави, много здрави. Поръчайте си една кафе машина, да си освежите деня и да бодърствате цял ден. А безкофеиновото кафенце може да го пиете и вечер. То е безвредно. Помага на централната нервна система да се почувства тонизирана и да бъдете винаги бодри, дори и когато спите. Не пречи на съня кафенцето вечер безкофеиновото. Изпробано е вече. Много хора идваха при мен да го изпробват и забелязаха, че си спят много по-хубаво и много по-добре, когато се тонизират 6-7 часа вечерта, като дойдат при мен и глътнат едно кафенце, после казват, че им е спокоен сънят. А през деня това е по-силничкото ресиеро, аромата, тези са по-силнички. А за следобед пия мок, защото е по-слабичко. Приятен ден, мили приятели, обичам ви, бъдете здрави!